Здравейте хора, аз съм Сашо и сега тук е Николай, известен в Clash Royale като Pitch 2. Сега отиваме той до някакво място най-вероятно. После ще отидем до едни гаражи да си вземем бомбички. Ще се видим после. Добре, ние вече излязахме от там, където ходим. И колко пъти го казваш в едно видео? Два пъти в твоето. И отиваме сега за... Къде отиваме? Отиваме до гаражите да вземем бомбички и ще си ги хвърляме там. Да. Нека да видим. Спечелих 3. Видяхте ли регистрацията му Pitch 2? А случайно видите? Абонирайте се за неговия и моят канал. Моя е Александър Николов, неговия е Жана Иванова, защото е от профила на майка му. Ако беше... Благодаря им, ако се абонирате. Случайно, ако се стегля това, как се каже това приложение, човек? Кое? Това, дето в момента е такова. Мобизен? Мобизен, така. В другия ми телефон, поне и там съм се абонирал в моя и ще може да гласувате за моя канал за това. Да се абонират? Да. Мини пека. Изчакай малко, изчакай! Ами, хора, ще ви пуснем, когато вземем бомбичките. Да. Ами до тогава да се говорим. Чакай малко. Хора, тук чакаме пред магазина, но... Я покажи там. Пише, че е отворено, но няма никой. Трябва да чакаме сега. Колко? Колко? Дойла две малко. Добре, ще се видим после.